За последните 3 години това е пети национален протест на млекопроизводителите. Основното искане е запазване на сектор животновътство. В момента млеката се сринаха тотално надолу. Овчето мляко някъде вече иска 90 лев да се плаща, което е тотално под себестойността. Краевото мляко е около 45-50 стотинки в момента. 55 има. В сравнение с миналата година, 2014 година, към днешна дата, млекото е с 25 стотинки по-надолу суровото мляко. От сега това значи една крава България, ако дава 4 тона мляко, по 25 стотинки това са около 1000 лева загуба на животно. Строг контрол на вноса на кондензираното мляко е една от мерките, за които настояват млекопроизводителите. Едно кондензирано мляко, което влиза от Европа, 20 тона, с неговите примеси, които се правят, става около 40 тона, но останалите 20 тона не влиза и ДДС. Така че господин Горанов трябва да му светни светофара, че и държавата губи от нас. Не само, че ние губим животновъдите от този внос на кондензирано мляко, но губи и държавата. Но те за сега не начуват. Не сме имали нито една среща, нито с финансовия министър, нито с премиера. Да се сложи 26% данък върху вносните животински продукти, настояват още млекопроизводителите. Вчера ми звънят от зети от 40 края фермер, ги продава на цяло. В малък кадион един продали 20. Вчера ми звъни друг с 17 и той ги продава. Не на фалита ми, те направо разпродават. Тотална разпродажба има. Протестът е обявен за 22 май на пътя Димитровград-Хасково от 11 часа. Фермерите ще блокират пътя и ще вземат решения за по-нататъчни действия.